Сега продължаваме на там горещо лято изправи източна България пред проблеми, свързани с засушаването. Наред с безводието в Странджа и община Средец, сега на режим на водоподаването бе въведен в няколко села от други общини в Бургаска област. Каква е ситуацията в Айтос, Карнобат и Сунгурларе, провериха нашите кореспонденти. След мащабните проекти по реконструкция на пречиствателната станция на язовир Ясна Поляна, Южното Черноморие е спасено от липса на вода. Деривация Камчия пък снабдява с питейна вода Варна, Слънчев бряг, Айтос, Бургас и част от Карнобат. В южната част от община Карнобат, Сунгурларе и някои айтоски села обаче водоемите са силно понижени от сушата, а в язовирите водата не е годна за пиене и готвене. Към настоящия момент, за съжаление, в три от общините в Бургаска област има проблем с водоподаването. Това са общините Айтос, Карнобат и Сунгурларе. 18 са населените места, които имат проблем с водоподаването. Добре е да се знае също, че това е един дългогодишен проблем. Кои са факторите, които водят до това? От една страна това е трайното горещо време, продължителното време, през което липсва дъжд, завишената консумация на вода, както за питейни нужди, така за поливни дейности, за обработка на градините и на посевите на хората. И не на последно място, разбира се, и остарялата ВИК мрежа и последващите чести аварии на същата. От 30 карнобатски села в 10 е въведен воден режим за водоподаването, за да може водата да достигне за всички. Ежедневие, месец и половина нямахме въобще вода, капка. Хорехме с бидоните, пълнихме си вода. И така. Откъде? И тук на края на селото има една чешма, тя тече оттам. А подходяща ли е водата за пиене? Проверено ли? Не мога да ти кажа, не знам. Да. Ни за животните предимно, защото имаме животни за животните най-вече, за нуждите, нали, за пране, за къпане, лятно време, без вода е много трудно. Жителите на село Драганци не могат да ползват пералните си. На ръка. Голям тормоз. Трудности да напои и коня си изпитва Христо. Често жадното животно отказвало да пие застояла вода. Е много трудно. Как ти не такава вода пи, ми той такава вода пи, коня. Отскоро в село Драганци вода има, но режимът остава в сила. А хората се надяват на дъжд. Вей, като ходиха, отпушваха. Ние ходихме с стария кметски наместник, който беше. Обикаляхме водохващанията. Видяхме. За сега имаме вода. Откъде така? Липсата на дъжд, това ли е всяка година? Предполагам, да. И авариите в старите интернетови тръби, които са. Кметът на община Карнобат е осигурил закупена минерална вода за социалните домове и много от домакинствата и се надява на по-добри времена след приключване на извършвания в момента мащабен ремонт по водния цикъл. Дългогодишният градоначалник търси алтернативи и възможности. Най-тревожното е, че ние не сме бенефициенти по програмата за развитие на селските райони. Там има малко пари. Ние сме бенефициенти по програмата в Министерството на регионалното развитие. И тези програми сега всъщност допускат само населени места с над 2000 еквивалент жители. Ние нямаме такива. Нито едно нямаме от селата. Най-големите ни са Екзархан Тимово, около 800 и Кликач също около 800-900. Да отбележа, че за Антимово и за Кликач имаме даже готови проекти. Част от общинските и държавни язовири в община Карнобат се ползват за напояване, а водата в тях не е подходяща за питейни нужди. Държавните са твърде малки, за да се изгради в тях пречиствателна станция. И сега се ориентираме към дълбоки сондажи, много рисково и скъпо начинание. Но то не може да стане изведнъж. В Карнобат в момента върви водния цикъл. Разбирайте, подмяна на подземните комуникации за чиста вода и за мръсни води частично, където не са готови. С нови изграждане на довеждащ колектор, пречиствателна станция за отпадни води,
както и довеждаш път до пречиствателната станция. Средствата са европейски. Затова и града е разкопан. Подобна е ситуацията и в Айтос и Сунгуруаре, където възможностите с езовири са занижено количество вода, не е опция за питейни нужди. А режимът на водата е единствена алтернатива, за да има вода за всички. Поради пожароопасния сезон, знаете, че сме в непрекъсната връзка с кметовете и с съответните институции. Два са вариантите за справяне с проблема в настоящия момент, а именно изграждането на водопровод от водоизточник от резервуара на населеното място. Единия вариант, съгласно Закон за устройство на територията, първа категория, и разбира се, второто алтернативно решение на проблема е изграждането на сондаж. Имаме уверението на ВИК, на институциите на територията на Бургаска област, разбира се, моята подкрепа и на моя екип, за това да се действаме максимално бързо да се справят с тези проблеми, които отново обръщам внимание, че трябва да намерят трайно решение. За твой ден, Елена Танева.